Привет! Днес набързо ще ви покажа едно много лесно свинско с бърз винен сос, като всичко се приготвя в един тиган. И е много хубав вариант да си приготвите свинско бонфиле или свинско контрафиле, тъй като са по-сухи меса, не им трябва да се сготвят много, защото стават на картон. И добавката от този сос ги прави перфектни за хапване, сочни. Сосът става супер лесно и мега вкусен. Сега набързо ще ви покажа как се приготвя. В добре загрял стоманен тиган в случая си добавям малко мазнина, да загрее и тя и я разпределям добре по целия тиган. След това си добавям 3 пържолки от контрафиле, което предварително съм махнал от типата, за да стане по-крехко, и оставям да се запечатат добре. Те ще се отлепят сами, когато са се запечатили. Ето така трябва да се образува един хубав загар и фонд на тигана. Оставям ги от другата страна да се запечатат и така ги обръщам един-два пъти. Когато се образува хубав фонд, деглазирам с вино, в случай имам някакво бяло вино или розе, просто гледайте да е някакво що годе окей вино. Вкусявам с черен пипер, няколко щипки мащерка, които ще предадат перфектен вкус на соса. Гледайте да я стриете, за да няма клечки. И така си изтръгвам целия фонд от тигана и оставям един капак да се задушат хубаво пържолите. След това си приготвям останалата част от соса, която е от царевично нишите и прясно мляко. Вадя пържолите в една чиния, за да мога да разбъркам добре соса, и изсипвам нишестето с млякото вътре, като постоянно гледам да бъркам, за да стане гладък сос. Овкусявам с малко сол и продължавам да бъркам, докато се формира гладък и сгъстен сос, което става много бързо. За минута-две сосът ви ще е напълно готов. Ето така трябва да се получи на гъстота горе-долу. Когато се сгъсти, просто ще си върна пържолите вътре, за да си поемат от соса, като тук вече спирам котлона, за да спре соса да се готви, и си на електрически котлон веднага махнете тигана, аз в случая съм на индукция, тя веднага спира да излъчва топлина. Връщам соковете на месото вътре, защото са пълни с вкус и не искаме да ги губим, и се получават едни перфектни пържоли с много хубав загар отгоре, останали са сочни и сосът е станал гладък, изглежда доста добре, доста богат и същевременно не е твърде калоричен. И свинското с този много бърз и лесен сос се получи страхотно, просто както хае. Направо ми да го изям целият тиган, което най-вероятно ще се случи. За гарнитура, честно казано, може да топите с хляб, ако имате смелостта. Аз няма да съжаля, ако го направя, но варени картофи и ориз също си отиват перфектно. Просто варени, не е нужно да ги окусявате с друго, защото сосът е достатъчно наситен от към вкусове. Направо ще опитваме от тигана, месото се просто се разтапя, супер меко е станало. За контрафиле това е начинът да стане сочно. Бързо агресивно готвене на висока температура, без да го правите на картон, и сосът просто, като го гледам, станал брутален, млечно винен сос. Може да звучи странно, но ви уверявам, че е супер вкусно. Щом жена ми прияде контрафиле с това, тя не обича сухи меса, значи съм нацелил нещо. И така хубаво си отупа в соса и нека да опитаме. Даже направо нуди да ям ето така сос сам. Бих казал, че това е достойно хапване, ако искате даже да впечатлите някой. Супер вкусно е. Единствено съм пропуснал да му сложа. Сега сложих сол, но може би му трябва още сол. За 10 минутки правите някакво ядене, което би впечатлило всеки, честно казано, на вкус. А също така не изглежда зле. Подходяща въглехидратна добавка, просто е перфектно и е добър начин да хапвате контрафиле, което е най-немазното и най-богатото на протеин свинско месо. Бонфилето също. Това беше от мен за вас днес. Надявам да ви е харесало и да приготвите това прекрасно нещо и да пишете как ви се е получило, и ще видим следващия път. Чао!